Баскетболен клуб Беро е домакин на македонския кожа в матч от Балканската лига. Двобоят ще се играе в среда от 18 часа в Общинска зала Стара Загора. За първи рефер на срещата бе определен Зоран Сотулович от Черна гора. Това ще бъде третият двобой на 49 годишния съдя в тази годишното издание на Балканската лига. През октомври той свири двобоя Ловчан Теодо от група Б, където е другият български представител Левски. Миналата седмица Сотулович бе част от съдийския състав на двобой от група А между Кожов и Сигал Прищина. Втори съдя на двобоя ще бъде Милослав Калодиерович, 37-годишният рефер от Черна гора вече е бил част от съдийския състав на един двубой на Зелено-Белите от Балканската лига срещата с Козов в Гевгелия Македония на 10 ноември. Тогава Старозагорци отстъпиха с 81 на 90. Трети съдя на мача в среда в Стара Загора ще бъде Светлана Стоянова за 27 годишната българка. Това ще бъде дебютен мач Балканската лига. До този момент съперникът на Бероя Козов е на второ място в класирането в група А. Тимът от Македония има две победи и три поражения. Бероя пък е на последното място в потока с четири поражения.